сайта ли? Не, за господарен ефир. Защо за господарен ефир? Шоп. Господарите на ефира. Пикаче! Пикаче! Ей, Пикаче! Пикаче! Каса бирам! Каса бирам! Беше с чупен крак 3 месеца. Сериозно? Да. Не знам. Това се чудеше за нови горитнат в крака, ама...
Изпуснаха Василис Карас. Книга! Thank you.
втори курс. Втори курс вол. Втори курс вол. Да. Бог да ни сгуби галаксията. Къде е разправа? Ще отказа, че кой на галаксията. След победата. Той защо е бос? Единайсет минути и 40 секунди. Чисто беше, бе. Не плюй, бе! Thank you.
spus? Още 2 минути. До тоалетна ли отиде?